Хей, кажи нещо, бе! Айде, бе, псувай, бе! Защо, бе? Продължавай, много ми хареса! Чуваш ли, бе? Умник? Стига де. Кажи нещо, много ми хареса, давай! Пий си хапчетата и се прибирай вкъщи. Не, кажи нещо, аз много обичам така. Давай! Хапчетата и се прибирай вкъщи. Друго кажи, друга работа. Хората да си гледат работата. Така не? Да, много да търпят всичките комши наоколо. Така? Я кажи, кой ни спука гумите на колата? Кой спука гумата, а? Коя кола, бе? На една кола, знаеш много добре. Кой се занимава с твоята кола, бе? Къде е твоята кола? Къде сме ние, бе? Не, кажи къде ще ме пратиш, кажи. Кажи, искам пак да те чуя. Пратя в улицата, къде ти е мястото. Така? Да, може да го запишеш. Така? Улицата, къде ти е мястото, да те натъпчат с хапчета и да седиш на газа. Така? Разбра ли ма? Така? Там ще пратя, къде ти е мястото. А пък ако бяхме в Америка, ще да си на електрическия стол, мой човек. Америка, бе, ти в Америка нямаш да си във вас, бе. Да, а ти ще да си на електрическия стол. Просто заведение. Ключи, Щеше да си на електрическия стол, мой човек. ключи всичките комши да са разбрани и да търпят. Не значи, че и ние ще търпим. Точно така е. Казвай, че да мъкнеш, защото ти ще видиш. Ти ще видиш. Какво да видим? Ето, продължава. Да ми кажи, детко, давай. И ти си го правиш сам. Така. Искаме да се занимаваме. Ти пускаш първи жалби, ти са... Ще пускам, защото това е психически тормоз вече втора година, откакто сте тук, разбрали? Ма ние завинаги ще останем тук, ако решим, бе. Ти Така ли? Айде, бе. само да се оплакваш. Аз не се опакам. Така ли? Оплаква. Айде, бе. Другите комши и деца по крана, що не се оплакват, бе? Защото са ти приятели, то е ясно защо. А, приятели са ми. Да, зато и се трябва, зато и. Ние приятели си. Чак приятели не са ми. Така ли? Оня път какво каза да отсреща, че си е подарил кученце, нали каза? Не сте приятели, само сте под заем. Шефо, прибери се, стига се Имаме разправя. нормални отношения. Така ли? Които с тебе ги нямаме. Аз не искам и да ги имам. Никой ги няма тук, разбираш ли? Аз с подобни, няма да кажа хора, не искам да имам никакви отношения. Тук тебе няма друг тук, бе. С кой да имаш отношения? Не, ти си другия, ти. Точно така. Сам си го просиш. Престане. Какво си прося, кажи? Колективна жалба ще направя, ще го обиколя. Давай, чакам. И тогава ще мъкнеш. Да вика, да продължава да вика. Ма какво да вика, това е дете, бе, човек? И аз съм дете. Ти си дете. Да. Колко си години, бе? Няма значение на колко съм. Колко си години да питам, бе? А ти на колко си? Ако не си контролираш детето, аз си подам жалба срещу теб, да? Престани, бе. Успокой се. Защото детето ми може да не е виновно, ама ти си пълнолетен, не забравяй! Абе, детето ми ходи на градина, няма проблеми. Къде ходи на градина? Престани, каза. Накарай го за мъкни, бе! Разбираш ли, бе? Чува се вътре в къщата, бе! Не чуват се, бе, те са деца, бе, човек. Ами, дръжте го вътре в вас! В нас да го държа. Да! Престани. Майко. Майко, Лело, Чичо, Стринка, Пенка, Иванка и Драганка. Стой ти във вас. Ти си стой във вас. Аз съм си в нас, бе. А, така ли? Ти къде си в вас? Така? Шефо, престани. Ама все едно, че детето ми е у нас! Ами, Тръпни прибери го, се, бе, бе. въпни го там, бе. Ти се прибери! Няма да я докараш добре така неща. И ти също! Защото ще намеря къде да се оплача, има си достатъчно институции. Престани, шефа. Ти ще мъкнеш ли? Не, прибирай се. Ти се Майко, прибери. да ходиш в улицата да ти дават хапчета. Така. А ти къде ще ходиш? Я си избери място. Пък ти си в улицата. Така ли? Да. Така ли? Да, така. Прибирай се, каза. Ти си бил, бе, знаеш, че си бил. Престани. Какво? Къде съм бил? Бил. Така ли? Да, пак ще отидеш. Я го докажи, че съм бил. Айде да те видя. Ами сега ще кажа, че ще Шефо, отидеш. нита ли е срам, бе? Ти ще мъкнеш ли? Нита ли е срам? Моля те, не се занимавай с това. Чакай, бе, човек. Аз крещя на вас! Вие ако имахте мозък, щете да го накарате да спре да вика. Престанете. А вие го карате нарочно да вика, да се ядосме, да не се карам. Мисля, че нарочно го караме да вика. Айде, бе! Мисля, че нарочно го караме да вика. Нарочно, да. Сутрин, откъде за на 9 сутринта се чува викове и реване. Викове, реване. Престани, шефо. Само с лошо с тебе, добро не става. Така ли? Така. Не разбираш от Друга това. седмица ще се погрижа. Чакам да се погрижиш, чакам! До 2 минути да е готово. Ти няма къде да ходиш. Так и ти също. Ще изчакаш и ще отидеш там, където си бил. И ти също. А къде съм бил, бе? Ще видиш. Къде съм бил, бе?
Оле! ти ли Чефо, забравиш, бе? престани веднага. Викаш агресивен, пий си хапчетата и си бъди спокоен, бе. Така? Да. Заради вашето ли тя запя хапчета? Аз си пейте хапчета. Ме! Отидеш, почна и аз да купя. Така, добре, радвам се. Той е срам. Ама ти Ай на здраве! Ай на здраве! на здраве. Мъкни, бе! Шефа, мъкни. Мъкни. Ти мъкни. Ти ще мъкнеш ли? Човека не ти вика. Много ме... Как не ме вика? Човека не ти крещи. Как не ме кажеш? Малко като върви този скандал, Човека не ти крещи, каза. само да ти кажа, още малко докато върви този скандал, на хората ще им пишни и ще пущат жалбата и ще ни по... Добре, добре, давай, давай. Само да ти кажа. Само ми кажи, само. Защото сега изобщо нищо не каза. Издай роман с казването, напиши книга. Всичко спрече. Малките деца се рецират мен! Тишина! Тук е място за почивка и за отдих, а не да слушат виковите ви целия квартал! Я ли сте обадите, госпожо? Да не е пансион, бе, човек. Пансион е! Ама не за селени като вас! Не за селени като вас! Така ли? Така, да! О-хо-хо! Аз не мога да намерих занимание да справиш човека ли. Той не е човек, както и ти. Кръста малко. Както и ти не си. Кръста малко. Ето, продължава да вика. Ти не ми казвай кой като. Мъквай. Прибирай се. не се- Хайде, чакам! Действай! Чакам те! Хайде, тук съм и чакам. Хайде да те видим. Айде мъкни най-накрая, де. Ти ще мъкнеш ли? Продължавайте да викате до вечера в 2 и в 3. Стига де. Давай! Аз ще извикам. Стига вече, нищо полиция. Искаш ли да чуят как викаш? И как обиждаш, и как се наказваш? Искаш ли? Престани, казах. Ти се спреш ли? Шефо, стига бе, никой не иска да бряка ни бе, шефо. Не дей бе, няма да дойде сега. За какво го вика, че хората имат по-сериозни работи? Да звъня ли на полицията или ти ще звъниш? Как ги избираш? Стига. Знаеш ли какво? Излагаш се и пред Николета, и пред Любо, и тук има дете. Престани. Мога да стане. Защото ти също ми дивеш. Стига бе, шефо. Никой тук не вика, освен тебе в момента. Никой не вика. Освен тебе в момента никой не вика. Хайде ме, никой не вика. Ох, Ще си шефо. намериш белята. Не му я досвай. Какво? Кой те ядосва? Кой те Продължаваш. ядосва? Махай се, изчезвам от екрана. Така.